Отборът на Лефин спечели регионалния шампионат на Каменица Фен Купа в София, в който взеха участие 64 отбора. Тимът триумфира след победа на финала срещу Лафория с 3-1. Купата беше връчена на победителите от Димитър Пенев и Божидар Искренов. Следващия регионален турнир е за отборите от област Кюстендил на 7 и 8 юли, а финалите ще се проведат на 29 и 30 септември в столицата. Националните шампиони ще получат възможността също да посетят матч на свой любим футболен отбор в рамките на Европа.